Студенти и преподаватели от биологическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски създадоха градина-музей. Тя ще бъде дом на растения, безгръбначни животни и птици. Техният проект "Скорец на прага" има за цел, че лесно би могло да се увеличи и да се опази биоразнообразието в градските зелени пространства. Ивета Шилигарова сега се намира на място, за да ни покаже на практика този проект "Скорец на прага". Да видим. Здравейте! Тази сутрин, макар и ранна и ветровита, сме с едни ентусиасти от биологическия факултет. Това са хората от студентския клуб за образование и развитие с екологичен център, или както се наричат те, Скорец. Добро утро с БНТ2, казвам на нашите събеседници тази сутрин. Добро утро! Като начало да кажем на нашите зрители какво е това, което държите в ръцете си, и прилича на произведение на изкуството, но има и практична цел. Тази дървена конструкция всъщност представлява хотел за насекоми или общо казано за безгръбначни животни, изработена по нашия микропроект "Скорец пред прага", който беше направен с основна цел да благоприятства развитието на биоразнообразието в зелените площи около факултета. В тези дървени конструкции има различни по диаметър и големина цепнатини и дупки, в които се очаква да се заселят безгръбначни животни, което ще стане през пролетта, когато го монтираме. Идва зимата в София. Кои са растенията и животинските видове, които трябва така да подготвим за студените дни? Ние се занимаваме много активно с поставянето на хранилки за пойни птици. Това го правим в двора на факултета, но и на много други места, като тези хранилки имат няколко полезни качества. Първо, помагат на птиците през зимата. Второ, осигуряват ни много приятни близки наблюдения на птиците, които когато са гладни, губят страха си, идват много близо до нас. Наблюдаваме ги и носят радост не само на нас и на студентите, но и на много други хора в София, защото това нещо става все по-популярно като практика в града ни. Какви растения и животни има във вашата градина тук в двора на биологическия факултет? Двора на факултета е много зелен, има голямо богатство на растителни видове, много дървета и затова той представлява нещо като остров за дивите животни. По време на миграция, зимуване, тук се наблюдават много видове птици наистина, някои от които са и по-редки. Това, което се опитваме ние да направим с нашия проект, е да сложим нови растения, така да обогатим видовия състав на растенията, и слагаме много храстчета, които са плододаващи, като касис, годжи-бери, малини, с идеята тези плочета да служат за храна на птиците, които пребивават в двора на факултета. Да ни представите вашите колеги от клуба, които тази сутрин са станали рано, за да участват в нашия сутрешен блок. Това са студентите, част от студентите от клуб "Скорец". Общо взето най-активните млади хора, които са във факултета, които имат интерес в науката, в природозащитата. Те участват доброволно в изключително много акции, в теренни наблюдения, в работата по двора. Изобщо хора, на които образованието не им е само задължително нещо, а доброволческата работа е интересна за тях и природата е нещо, което искат да опазват, и го правим заедно. Борим се с вятъра тази сутрин, за да ви покажем това пано. Как можем сами в къщи, в своя двор, пред своя блок да построим такива убежища, за да бъдем полезни на вашата идея? В принцип всеки може да го направи това. Стига да има желание и любов към тези прекрасни животни. Всеки може да постави примерно всякаква храна в двора си, без значение, нали? И да. Трудно ли е да се грижим за най-малките обитатели на зелените пространства, за насекомите, за птиците? Принципно е трудно, и то най-вече поради факта, че повечето хора не обръщат внимание на това. А в действителност дивия свят на градската среда е много важен по много причини, тъй като зелените площи, богати на видове, са не само полезни за съществуването на човека, но и естетични. Много хора, децата обичат да наблюдават птици и дребни животни в площите, зелените около себе си, така че с такива привидно дребни дейности човек може да направи така, че дивите животни да останат по-близо до неговия дом, и по този начин средата ни на живот да бъде просто по-богата и по-приятна. Има ли изчезнали видове растителни и животински, които преди е имало в София, но вече не можем да ги видим?
Разбира се, че с разрастването на града, с урбанизацията, много видове растения и животни постепенно се оттеглят и напускат градската среда. Ако направим една ретроспекция от, да кажем, няколко десетки години, със сигурност резултатите ще сочат, че много видове са изчезнали, да не казвам завинаги, че звучи песимистично, но са изчезнали от нашия град. Затова с такива дребни, но полезни природозащитни дейности, много от тези видове имат шанс да се завърнат, за да може да продължим да им се радваме в близост до дома ни. Вероятно е мое наблюдение, може и да греша, но напоследък виждам все по-малко връбчета в София. На какво може да се дължи това? Това го казват много хора като наблюдение, така че явно е така, защото наистина много хора забелязват, че намаляват. Причините са вероятно много. Една от хипотезите е, че връбчетата, въпреки че са зърноядни птици, имат нужда и от доста безгръбначни животни за храна, когато гнездят, т.е. имат нужда от по-калорична храна. Колкото по-интензивно се застроява града, безгръбначните намаляват, съответно намалява и храната за птиците и тяхната численост също намалява, за съжаление. Синоптиците ни обещават една поредна топла зима тази година. Не се знае дали ще се прави, но възможно ли е и промяната в климата по някакъв начин да повлияе на зеления облик на София? Той ще може ли да видим скоро маслини вместо кестени в столицата? По принцип вече се наблюдават първи тенденции за промяна на видовия състав на растенията и животните като цяло в България. Тоест по-тополюбиви видове навлизат, което е очевидно доказателство, че нещо се случва с климата и той се променя. Маслините може би ще са в един по-късен етап достигнали до София, но така или иначе все по-често наблюдаваме някои нетипични за нашата фауна видове, които са по-скоро характерни за по-южни ширини. В началото на разговора ни, докато се подготвяхме за това включване, ни разказахте, че това място също ще е дом и на много безгръбначни. Защо те са важни? Безгръбначните животни са много важни, защото те са част от живите ресурси на средата и то много съществена част, защото се намират в дъното на хранителната пирамида. В София има много видове, най-различни безгръбначни. Повечето от тях, разбира се, не ги забелязваме, не можем да ги видим. Но в действителност, когато с студентите наблюдаваме отблизо зелените площи на факултета в топлите сезони, виждаме наистина много видове. За тях е интересно, тъй като все пак те са биолозите, които учат тези неща. А пък от друга страна е интересно, че поставяйки тези хотели за насекоми и други подобни скривалища, укрития за насекоми, ще можем да наблюдаваме какво ново ще се засели при нас. Благодарим ви много. Пожелаваме ви вашия хотел за насекоми 5 звезди да прилети изключително много насекоми през пролета, когато разбрах, че ще бъдат отворени неговите врати за посетители. Уважаеми зрители, на вас пожелаваме малко повече време да отделяте за тези, на които обикновено не обръщаме внимание и да не забравяме, че и за тях зимата идва. Така че ако можете да поставите къщичка за птици, хранилка за птици, направете го. В крайна сметка може да е малък жест, но за едно птиче това осигурява топла и сигурна зима. Така че да направим едно малко добро и да се надяваме, че то ще ни се върне. Най-лесното, което бихме могли да направим, Ива, е просто трошички да посипем на перваза на своя прозорец. Това пък абсолютно никакви усилия не ни коства. Ивета Шилигарова, пряко от Биологическия факултет на Софийския университет, където видяхте в действие проекта Скорец на Прага. Видяхте и първото копие на 5-звездния хотел за насекоми, който ще бъде поставен през пролетта.